които чакай да съм висок и богат. Всички заедно, да, да, да. О, мъже. Аз се гледай, гледай надолу, аз се гледай. Чакай. Гледай. Ай, аре, гледай. Гледай ще, гледай ще бутва. А, бе, битко, битко. Мисля, че умета по бутва, бе. Къв кур не мога да правиш. Добре, пуси джус. Пуси джус? Абсурд, абсурд, репорт. Това е целия пък. Добре, къде вървите на Б, не разбирам. Go A, go A. Last two were on B. Just let me. They are coming. О, но той там може да се минава. Може да кубат тока. Окей, покът си е. А, хубаво е си вся! Да, мята флай, мята флай. Раз. Кой ще шалба? Ето. Аз ще играя с пистолет. Добре, наси сега гей, наси гей тя. Давай. О, мога. Аре, бъде его. Просто ряду. Бо, бъде го кара. Я ли? Добре. О. Това ще смок, бе. Да, бе. А, не трябваше ли да ни издаш? Найс. Не знам. Чакай сама, аз ще ме препукам. О, да, о. Айде само там отгледе. Мите сам си, брато. Защо ме остави живота за Томбула? Томбула! Живота за Томбула, Томбула! Иде, не, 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 не. О, но! Ало, стоп. Някой така ме възпука. Дава, дава, играй, няма проблем. Кай! Да, да, няма проблеми. Кой се панна, бе? Добре, защо? Защо го правите? Идват ви отзад. Шок, бягай! Шок! Чихо на нас е, къде са? О, къде. Видя ли го? Бе, бе. Видя ли го? А, защо ти го не видя? За тебе! Ала, ара, шо, хил бе, бе, за тебе! За тебе! А, хил бе, тебите някой! Бати пичвате, мая! Па! Е, то, подове се отдали ми идват, къде ги е си? Бати пичвате, бе! Can you drop me green? Thank you. Влад, къде ал... А, има. Come on, go B. Окей, окей, go B. All B, all B, orange. Come on, B. Йоба, дебо! Oh, there's... Grenade out! He's slow. Хати, та шо сте, мая? Мама! Так, хайсо, бе. Хит, кой на B?
убие който искаш. Аз изгубим оръжието, след да убие който искаш. Режу митко. А? Реж. И? И кажеш да губим играта. Ага, пускай. Да.